централна платформа. А чрез интернет е най-лесният вариант, който можем да разпространим своите идеи. В принцип до сега интернет или по-скоро маркетинг е функционал чрез маркетинг прекъсването. Четете някакво списание, виждате реклама на часовник, гледате телевизия, прекъсвате любимия филм или сериал и пускате реклама на бира. Но в момента вие не се интересувате от тези неща, не ви пука за бирата, не ви пука за часовник, т.е. те ви прекъсват. За да предизвикат да направите нещо, трябва да ви гледат вниманието, да ви прекъснат. Но в този момент вие не се интересувате това нещо. Тази реклама ви ще игнорирате, няма да я видите, колкото да бъде страхотно. Това и добре. В момента вие четете определена статия, гледате определен филм, това е вашата глава. Не ви интересува това нещо. И така функционира до сега маркетинг бранша. Но чрез интернет имаме възможност да правим маркетинг на позволението. Това е идея на Сет Годин, който първи лансира тази идея. Тоест, когато някой търси нещо в интернет, той пада на вас. Ето пак да пример за едикна специализация. Вие в момента търсите специализации. В момента искате да почнете да учите. Когато напишете в Google, когато паднете на страницата на маркетинг, в момента сте отворени, искате да получите тази информация. Спечелваме вашето внимание. И т.е. тогава чувате всичко, което искате да ви кажа. Абсолютно всичко. Ето така действа маркетинг на позволението. Това значи на интернет наистина дава обучение за възможност. Няма смисъл да крещите много, да викате много, или едва не да се боите хората. Защото те просто в момента не търсят това, което вие предлагате. Трябва да се ограничите към хората, които в момента търсят това нещо. А интернет дава този вариант. Когато да търсите, пишете в Google, ще отваряте на определена страница. И там определена фирма, определен специалист в маркетинг се опитва да вероятно дойде това, което търсите. Дали ще бъде споли, дали ще бъде екскурзия, дали ще бъде интервенция, дали ще бъде нещо друго. В момента вие го търсите. И тогава сте отворени да го получите, да поемете това рекламно съобщение. Това е в основата на диджитал маркетинга, на маркетинг на социалните медии, на новата ера. И тогава, ако тогава сравним вложените ресурси и резултатите, коефициент на продължителност ще бъде най-голям. Защото не си хабим времето и усилията и парите да викаме на 100 човека, от които двама ще имат нужда от нашите. А хабим усилията за хората, които наистина реално търсят това, което им предлагаме. Това е много важно да го съзнаете. Това много хора, които се занимавали години с маркетинг, искат да го приемат, защото те владеят медиите, искат се да работят по определен начин. И по този начин да ги вкарат в нова среда. Те са в паника, те не владеят новите технологии. Вие си мислите, че Фейсбук и блогове са нещо лесно. Не е така. За хора, които са цял живот са работили 20 години без тези медии, без мобилни технологии, без смартфони, това е трудно за тях. И те са борят тук и това нещо, защото вие едва ли не изхвърлите от бранша. В момента не е толкова нужно да имате много пари за да направите определен маркетинг. Нужно е една страхотна идея. И интернет. И една мишка. Буквално казвам. Да опишете своята идея в интернет, в Google, да ви откриват социалните медии, Facebook, Twitter, Google+, LinkedIn и така нататък. Когато някой ви търси тази продукт, тя ще падне на вас. А това не иска да ви допуска голяма част от масоването на маркетинг, защото те владеят медиите. Те са свикнали да плащат на медиите, да дават съобщения. А друго, ако искате да предадете едно съобщение на медиите, трябва да платите едва ли не се можете. А защо го правите? Може да правите блог. Всички знаете какво е блог. Блог е ваша собствена медия. Какво искате да публикувате в една медия? Интервю с вас, да представите своя продукт, да покажете новите промоции, да покажете нещо, което сте направили, да се покажете колко сте готини интересни. Това може да направите вашия блог. Абсолютно всичко. Видео, музика, таблици, каквото искате желаете. Всичко може да публикувате вашия блог. И вашия блог е вашата собствена медия. Когато някой ви търси, Google ще опадне вашия блог. Вие можете да пишете всичко, което желаете. Може да се концентрирате в точно определени предимства. Статия за определено предимство, втора статия за друго предимство. Интервюта с вашите хора, може да сте мнението с получени проблеми от вашия бранд, да покажете вас тук за този бранд, да покажете лидери на мнението. Винаги може да бъдете малко повече от другите. Интересното е, че ако ползвате този метод, т.е. ако създадете своя собствена медия, в един момент традиционните медии, като телевизия, списания, вестник, те се спортна правилите, защото всеки ден трябва да предлагат много интересно съдържание. Какъвто и да е бранд, дали ще бъде за медиа, дали ще бъде за коли. Те всеки ден трябва да предлагат много интересно съдържание. А вие, когато предлагате такова съдържание на вашия блог, те сами ще ви продължат да публикуват това. Това е безплатно за вас. Тогава само трябва да кажете да има линк към вашия сайт, да спомнят какви сте вие. Ето тази публикация. Аз съм го правил, това е така. Просто пишете си в блога, каквото искате, това, което искате да предадете на вашите потребители.
И в един момент те ще започнат да споделят тази информация в социалната мрежа, да я търсят, да я четат, да я коментират. А няма по-хубаво нещо от това да получите обратна връзка от вашите потребители. Правите нещо, публикувате някакъв нов продукт, нова промоция. Веднага хората коментират, това не е добре, това не е добре, аз съм го опитал, има такъв проблем. И веднага може да се коригирате. Така може да се види наистина огромна група от хора, които са ваши фенове, които винаги ви помагат, които винаги ги защитават. Буквално знаете, в социалната мрежа често се получават конфронтации, доста хейтери има, говорят също някой на марка, едва ли не сам това правят. Ако имате вие просто в социалната мрежа и ви изграждате такава група последователи, те винаги ще защитават. Предполагам сте го виждали в някои фен страници на марка, тук някой напише, вие сте пълни с операции, аз си купих вашия продукт, нищо не струва. И веднага се погледат някой да казват, не така, аз използвам тези толкова проблеми, няма проблеми, аз имах проблеми, и веднага тикнаха хората от тази фирма на него. То значи се изгражда с собствена група от хора, както казва се бъде, това са племена, които вие водите, които вие поведете, които ви защитават. Те са достатъчно основните потребители. Тези хора, които се последват в социалната мрежа, която имат на страница в Facebook, те искат вашия продукт, те го търсят, те са мотивирани да го купят и постоянно търсят тази информация от вас. И вие така си изграждате ваша база данни. И постоянно ви изпращате съобщения, може да продукт, може да имате тук нова промоция, намаление. И така те стават ваши клиенти. Това е интернет революция, която се даде наистина нов подход. И в момента завърни силите на огромните компании, които разполагат с огромни бюджети, с огромни екипи и един малък екип от хора, които мислят, които действат. Много хора смислят, че без голям маркетинг бюджет не можеш да направиш. Или без голям екип. Не е така. Маркетингът не е цел да надхачиш конкурента, а да ги надмислиш. Ето пример за Том Прайс, този човек с боята. Той надмисли конкурентите си, да ги надхачи, няма от тяхната пари. Но успял да измисли вариант, който да спасим своите идеи. Просто целта е да надмислите конкурентите, не да ги надхачите. Често получава, когато имате голям бюджет, мислите в схемата, какво медии плащам, получавам продажи, какво може повече медии. Ако знаете този бюджет, просто нямате начин да мислите така. И трябва да мислите нови варианти. Стремете се да надмислите конкурентите, не ги надхачите. Хубаво да имате голям бюджет, но мислете пак как да ги надмислите. Това е много важно нещо. Това е начин да се включите от останалите. Ако вземем всички успели хора в света, за това беше Ричард Брансън или пък Стив Джобс и така нататък, всички са променили правилата на играта. Замислете се. Ричард Брансън обича да казва, че най-много обича да започне в бизнес, който има много проблеми и много недоволни клиенти. Защо? Защото това са възможности. Той вижда, че другите конкуренти се справят добре. И мисля нов начин как да ги задоволи тези клиенти, как да бъде по-добър конкурентите си. Стив Джобс промени начин на работа. Той не плаща за невероятни реклами по медиите. Прави тяхни презентации, в които показва продукта. Тях не пуска най-велики, най-страхотни. Няма значение, че всички продукти казват, че всички продукти са бъгави. Има супер много проблеми. На хората едва не се бият да ги имат. Това се постига чрез специален маркетинг, творчествен подход. Тоест не плаща някой да го разпространява, той само да разпространява. Много често пускат им специални игри, ограничено количество продукти на iPhone 3 милиона или 2, само за примерно. Хората отиват там и се разбиват да го купят. Или пък излязва на съобщение в медиите, че някой се снима кило от тяхните случаи и е забрал някакъв прототип на iPhone, някой го открил и в една тази информация обикаля всички форуми и медии. Ето си такива по-интересни творчески подходи, той прави за всички маркетинг. Просто за да искате да направите, да постигнете традиционни резултати, трябва да бъдете традиционни. За да бъдете различни, т.е. за да бъдете успешни, то наистина сериозно успешни, трябва да бъдете различни. Ако правите нещата както всички останали да правят, ще получите това, което да правят. Тоест, започвате един бранш, има 3-4 конкурента. Ако правите нещата като тях, това, което може да постигнете като тях, нищо повече. Те го правят от години. Вие виждате, че това, което правят, ако вие го правите, ще стигнете от тях. Ако това искате, окей. Обаче, ако искате да бъдете по-добри от тях, трябва да правите нещо различно. Тя вие да го измислите. И интернет дава тази възможност. Наистина не е обречена възможност. Просто с това сме с технология. Вие сте даже по-напред, вие сте глас на тия думи технология, аз вече малко по-задно поколение. Тоест, няма информация. Стига да искате, стига да можете да поставите цели, но няма цели. Вие трябва да продавате този продукт.
Вече всички глупости говорят, че това е било отношение с клиенти, сега всички да бъдат удовлетворени, или да правите някакви специални отношения между хората и партньори. Не, вие продавате. Това е. Трябва да споставите цел, че трябва да продавате определен продукт. Няма друга цена. Няма, пак казвам, никой да взе пари, да харчи, да пилеете, ако няма да бъде продажата. Често, когато човек започне да прави маркетинг, си казва, сега ще направя косна кампания, косна реклама, чрез която ще убия регулата. Но маркетинг не е като вулкан, който да изригне да залее пазара и да унищи конкуренцията. Маркетинг е всеки ден, непрестанно. Всеки ден трябва да давате нови помощи на вашите конкуренти, на вашите клиенти да избират. Ако вие се забавите и известен по време да правите нищо, това ще клиенти пожалуйста с тази информация. Ако вие не дадете, друг ще даде. Всеки ден трябва да правите маркетинг непрестанно, точно насочено. Имате ясна цел какво правите, целта е да продавате. И всички неща, които говорим за маркетинг, четете пета, сега говоря, че за 6 и 7 пета, това стига чрез тези неща. Това са тактики. Как да направим така, че нашите клиенти да дадат само нас. Основната е да продаваме. И аз смятам, че по-правилен подход не е да мислим как ще направим нещо уникално и ще разбим пазара, да мислим като отидете се една и правите една снежна топка и търкувате надолу по склона. Колко по-върже надолу, тя става все по-голяма, връчва себе също повече сняг и така нататък. И в един момент това, което правите, става много голямо. Целта е да правите всеки ден много наброй малки, но правилни неща. Дори тогава да сгрешите, ще продължите. Не си мислите, че ще направя нещо страхотно и край, защото случва. Всеки ден трябва да правите маркетинг. И малко. Тази зона става все по-голяма. И тогава няма кой да спрете. Каквато и да бариерата, вие ще я помятете. Много често съм пал на такива статии, които обясняват как да станем най-страхотен маркетолог. И в момента се правят разни изследвания, които са интервюрали хора, които почти е период, че са успешни. В различни области – медицина, спорт, наука, икономика и така нататък. И след като са направили анализ на тези изследвания, са открили, че тези хора, които са успели, са работили 100 000 часа в своята работа. И според американското работно време, това са около 10 години работа. Тоест, ако вие, аз и всеки, който се занимава на дейност, отделим 10 години живота си, да мислим в една посока, да действаме в една посока, да се стремим да учим тези знания, ние ще станем най-добрите методолози. Представете, имаше много интересни два въпроса. Всеки ден да задаваме два въпроса. Какво би направил, какво прави на методологията и какво би направил на методолог в тази ситуация? Задавай си тези въпроси. Когато имате проблем, помислете си, това решение е най-страхотно. Може нещо да е единствено. Дали няма нещо по-добро. И в един момент, рано или късно, вие ще излезете отговор на въпроса, какво би направил най-страхотно методолог. Защото вие ще бъдете този методолог. Път е дълъг, но трябва да бъде стъпка по стъпка. Това е начин. Наистина е възможно човек да стане много бързо в една професия. Просто трябва да има наистина желанието да отдели много време и много енергия да се развива. Пак да бъда благословен, ще разкажа пак една друга история за наистина страхотен маркетинг. Той е направен от Марк Хюс. Това е бивш маркетинг менеджер на Пейс. Той казва, че най-голямата цел е това да стигне да работи в фирма, в която да оптимизира огромен бюджет. И стига от този момент. Разполага с Пепси с бюджет над 40 милиона година за реклама. Обаче, в момента решава да напусне и започва да работи в компания, която се казва Half.com. Това е нещо като eBay. Сайт, в който продава всевъзможни неща. Книги, музика, древни неща и така нататък. Но тогава е нямало възможност да дела това голям бюджет. Трябва да мисли нещо много различно. Обръщат се към различни консултантски компании, които почват да им дават точни съвети. Последите блога в Нью Йорк, който да написа вашия бренд, Half.com, примерно ефтините цени, или пък ги разберете по различни копчи и други такива неща. И се мислили на $500,000 за тази идея. И Маркус решава, че трябва той да иде с някаква идея. Мислят, като основно е да за кратко време сложа тази марка на картата на Америка. И той се среща, ще да потъснем в атласа на Америка, дали има градове, които се казват Халф или Мета.
очаква създаване, дифсере